Организирането на един кът за нискобюджетна дигитализация може да се направи и с малко средства, и с повече средства. Разбира се, това е един така идеален случай, който рядко се среща, но един такъв кът за дигитализиране трябва да съдържа естествено мястото, където е самото устройство за дигитализиране, по възможност, разбира се, в някое отделно помещение, затъмнено помещение, при което може да се контролира светлината. Това устройство за дигитализиране, разбира се, ако няма свои собствени светлинни източници за осветяване, тогава пък трябва много внимателно да се подбере как се поставя до прозорци и така нататък. Трябва да има бюро или място, където да се слагат книгите преди и след дигитализиране. Добре е да има шкаф, в който да се съхраняват по-ценните издания. Добре е да има също така място, бюро, където да се описва процеса на дигитализиране, да се документира какво е дигитализирано, как е дигитализирано, проблеми, някакви допълнителни снимки, които са правени, например, и така нататък. Добре е също така да има и естествено място, където е поставено компютърното устройство, където е компютъра или сървъра, там където ще се съхраняват базите данни. Разбира се, последващата обработка на базата данни може да бъде на базата данни и поставянето на метаданните може да се извършва и се извършва обикновено на друго място. Едно такова помещение може да бъде около примерно 15, 20, 30 квадратни метра в зависимост от нуждите и в зависимост от обема, на който ще се подлага на дигитализиране. Не на последно място, едно такова помещение трябва да бъде добре обмислено от гледна точка на сигурност, противопожарни изисквания и редица други изисквания, особено когато се подлагат на дигитализация някакви редки ценни издания. Бих казал също така, че в едно такова помещение обикновено се съхранява и някаква допълнителна техника. Например, ако дигитализиращото устройство изисква фотоапарат, монтиране на фотоапарат, може да се налагат различни обективи, да се използват различни фотоапарати при различните процеси на дигитализиране. Организирането на един кът или място за дигитализиране е свързан с целия процес на дигитализиране. Библиотекарите или мениджърите на библиотеки, които решават да направят свой такъв кът, трябва да имат известни познания и умения какво представлява целият процес на дигитализиране. От целта на дигитализирането до това за какъв тип документи става дума, как ще се съхраняват, разпространяват в дигитален вид, до това с какви средства се разполага, какви са изискванията към производителността на дигитализиращото устройство, какви са възможностите и какво обучение трябва да бъде проведено на екипа. Ние много от тези въпроси сме ги разгледали в отделните модули.